Здравейте и добре дошли в подкаст Креативен живот! Аз съм Христо, а това е подкастът на хората, които действат. Това казвам обикновено. Днес ще казвам, че това е подкастът на хората, които бачкат доста. Ако си разбрал шегата, супер, ако не си продължавай да слушаш, всъщност в двата случая продължавай да слушаш. Този епизод е спонсориран от MarketStar Bulgaria, на които им благодаря, че подкрепят изкуството ми. Те са компания, която се занимава с продажби в технологичния сектор. Маркет Стар е световен лидер в тази сфера и вече повече от година има офис в България, като придобиха българската аутотобаунта. Офисът им и ми, техният прекрасен екип продължават да нарастват и те имат в момента много интересни отворени позиции. Ако ти искаш да влезеш в технологичния свят, без да си девелопър, защото в този свят има нужда не само от девелопъри, то това може би е една страхотна възможност за теб. Ако искаш да правиш бизнес, а не просто да попълваш екселски таблици, това със сигурност е добра възможност за теб. Защото в MarketStar ще имаш тази възможност и ще работиш с компании, които са световно известни. Виж отворените позиции в LinkedIn, виж линка, който е тук около този епизод някъде и кандидатствай. Не забравяй да кажеш, че си отишъл от подкаст Креативен живот. Боже, ще да се забравя името на подкаста. Също така, ако пък ти управляваш голяма технологична компания, може да ги наемеш да ти направят малко бизнес. Даже всъщност Много бизнес. В този епизод говорихме доста за бизнес, отново за креативен бизнес, защото гостът ми е Боро Първи. Ако не знаете кой е Боро Първи, Боро Първи е артист, човек, който е прави музика, който е прави изкуство, често бива определен за рапър, макар че той самият не се определя така отдавна. Боро всъщност е завършил молекулярна биология във Франция, бакалавърска степен и се е върнал в България да прави магистратура в тази сфера, но паралелно, докато е живял във Франция, Музиката му започва да гърми, той става известен изпълнител и всъщност вече е бива сочен за комерциален такъв. Ам, с него говорихме доста за това. Също с него говорихме много за новия му албум, като започвам от новия му албум, тъй като той беше на турне по много подкасти. Ако си му фен, му си ги слушал. Ако си ги слушал, остани, слушай този, за да кажеш дали той е бил на достатъчно високо ниво и дали е бил по-добър от другите. Защото аз много бих се радвал това да е така. Моята амбиция го изисква. Това е новия му албум на Боро, който се казва Песни за сватби и погребения. Боро за първ път започва да споделя повече от личния си живот, като всичко в този албум е свързано с неговия личен живот до голяма степен. А, защото изкуството имитира живота и живота имитира изкуството. С него засегнахме тази тема доста. А, самият албум е започнал като вдъхновение от живота на Балканите. Боро описва доста живота на Балканите. Тук в неговото изкуство по страхотен, устромен, интелигентен и креативен начин с брутална музика, брутални битове и брутални текстове. Аз съм му фен на Боро отдавна. Това е ясно, ако ме познавате, знаете. С Боро обсъждахме живота на Балканите, как да станем нещо повече, говорихме за имполстър синдром, говорихме за това как той се сблъсква с него, говорихме за чуждата критика и критиката от приятели и близки, говорихме за творчество, говорихме за много от неговия креативен процес и неговото вдъхновение. Обеден съм, че с каквото и да се занимава човек, ако е решил нещо мъничко да създаде, този подкаст ще му е полезен и практичен и вдъхновяващ. И без повече да го въртам, ви оставям да слушате този 60-ти юбилейен епизод, хора. Много се радвам да споделя 60-ти епизод юбилейен с вас. Благодаря на всички, които са за първ път тук. Надявам се да ви хареса да останете. И благодаря на тези, които са за повече от един път тук и си се върнали. За мен е огромна чест. Аз просто стоя тук и се записвам разговорите с някакви хора и се надявам нещо да, да има смисъл и да докосна някой да дадем някаква стоеност на някой. За мен това е огромна стоеност, която го създавам лично за мен. Надявам се за някой друг да бъде. Невероятно е просто цялото нещо. Целият процес е страхотен. Чак ми стана леко емоционално, дева. Няма да го изрезвам това. Това. Слушайте, Боро е страхотен, Боро, ако го слушаш, благодаря ти, че дойде човече. Чувствах се, сякаш говоря с някои приятел от гимназията. Надявам се повече такива хора да има въобще в България. Не просто артисти, а хора. И продължаваме да бачкаме и да творим. Приятно слушане, приятели. Окей, okay. ами, Боро, здрасти, добре ушел официално. Коста. Благодаря ти, че се зариби. Много ясно. Сега съм на турне на подкасти да. и на интервюта и ме яко, че вече така е, мога да се разкрия част от личния живот, защото преди я криех много тая част от, моето, от моята личност. Да. А, нали всичко гледах да е концентрирам върху музиката. А пък сега вече напоследък почнаха ме се случват някакви работи, и си казвам, ама това е яко трябва да го споделям със света. Или да. малко това е гадно, преживявам го така. Трябва да го споделя това с хората. Може да някой да му е полезно. Да. И, и, за това съм много заребен. Пък и макефят работите, които правиш. Имаш, нали, дали принципи. Да. Така, че всичко е тъжно. <съща> значи съм читал момче. Да, да, добро момче, винаги <съща> поздравя. <съща> <съща> О, супер, благодаря ти за това, което казваш, че въобще си обърнал внимание на нещата. И за това, че по този начин почваш, защото ми даваш свобода да действам. Да. Знаеш какво мислих си все пак, като почнем, първо, а, като записвам понякога, mm -hmm. защото си ходя с шапки постоянно, yeah, yeah. понякога я махам от уважение към хората, но mm -hmm. всяка като съм so, с тебе, как... просто ще обърна Добре. Ма ти са зимна и няма да Аз да съм са зимна, просто съм неподготвен. Бялата ми беше много мръсна и сега в колата. Предполагам, че имаш как... много бели, защото... Има супер много човеки, да, трябва малко да си нещо да сменя. Просто е модел на, на една марка, на Ома е. Да. Бяла и... спортна шапка. Бяла спортна шапка, в нея да. Тя ме е като залепена за антиквата. Аз се ожених с нея. Чек. Да, това беше скандал. Да. Ти се ожени с шапката, а на кавър на албума, да ми го подпишеш само, да. няма а, шапка, но <laughs> на сватбата има да. шапка. И каза преди малко, че вече ти е много чил, че може да си а, говориш говори за живота личния. Да. И показа, че сължения, показа, жена си показа да, ли, как... да да, това също беше, защото ние сме заедно с нея от 6 години. Сма, да. И аз през цялото това време, нали, не че съм го крия, даже напротив, понякога стратегически пусках такива сторите. ето да се вижда, че съм с момиче, за да, да. да, се знаят. Да. Всички. А, но да, не исках, не исках много да ми навлизат в личното пространство да. непознати хора. Но сега така стеснах зъби и казах това е част от филма. Да. А, и е хубаво нещо, така че що да не го споделям. Но аз. Тоест, в началото не си го правил стратегически като маркетинг подход? О, не, не, не. просто за личен мой комфорт. Да. Докато да. сега промени възгледа си. Да, и другото, че вече любовта ни е тества на доста. Ние известно време и от разстояние живяхме и така нататък. Да. Тоест, а, знам, че някакви пренои сега, ако някой се включи и си измисли някаква прости и напишава, че знаеш ли, той вчера така да. ми прави. Да. А, знам, че няма да, е... Да... Имаме се достатъчно доверие, че това да не застане между нас или да вкара някаква интрига филм или нещо такова. И за това също. Защото аз бях твитвал, като преди да ми хакна твитъра не знам, няколко дни. Бях един път, че да посваш лични неща в интернет е малко като да си опънеш прането до кибапчиница. Да. смисъл, Ще се вмериш. Особено ако си публична лично. Нали? Ако си някакъв човек с 200 приятели във Фейсбук, които са ти приятели наистина, да, е много ясно, че ще се споделяш. Това е ценно да си изкарам телефона и ти покай, брат, виж да, кучето ми. Нали? <laughs> Някакво такова. Но при, в моя случай нали, има десетки хиляди хора, почти 100 хиляди има в Инстаграм, които са всякакви хора. И малко почва ста странно, нали, да става странно. Има филмите, да знаят къде е живееш. Това че, е голям тъзнаят. филм проблем ли е, че знаят, имаш ли, нямаш ли у вас някакви ценни работи, някакви такива неща и буквално си ги мислят с работи. Нормално, да. Защото нормал, да. сме в България, сега не мога да отида в Беверли Хилс на, на, да се взема на някакво имение за 20 милиона и да се сложа армия да му охранява. Да. Или да съм някакъв гига недостъпен, такъв да не ходя до магазина. Брат, аз ходя до в магазина, купувам си яйца, диня такъв. Много ясно. И, и... не е комфортно. Ами, да, бе, то даже, нали, така, даже не е само за комфорта, но и security reasons и такова малко като. Абе, някакво самосъхранение. Такова. Да, напълно разбирам. И то ние сме, нали, мъже, млади, здрави. Ами, представи си, ако си жена и то е пълно с всякакви крипари. Mm. Тогава вече е съвсем друг филма. Да. А, не мога да се доверя, че всички хора са добри, защото... Няма, yeah, аз нямам нищо ценува в нас между другото, ако някой иска да му обра, да. да не спре труда, нямам абсолютно моем зените доматите. Евентуално и телевизора, ако mm -hmm, ползваш. Нямам много места стар телевизора, е много <laughs> От тези с... И ти много, да, о, да, о, да, То едно време, ако крадеш телевизор, бяха толкова тежки всъщност. Да, че то няма смисъл, да. Да. Той коли вече няма смисъл за да крадеш. Цяло много но, чакай, съжалявам кръците. Но... Мисля, че при колите има някои конкретни модели. Да, дето могат да ги разгубят неща. Да. да, и частите им са скъпи на вторичния да. пазар. Аз зато изкупвам коли, дето в България не, карат много хората, защото да. дали ми Али, изчезват са... гледалца, мигачи. Да, тъй неща. да. Те, те са няколко... Е, тук е сега може да влеем в някои интересни теми. Ам от песните. Защото аз съм ги преслушал, преслушал вече... За кои за албума? Да. За... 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 Защото yeah. говорим, гледай се, аз малко съм зле. А, защото вече съм го измислил, но не съм ти го казал и ти не Добре, Защото да, говорихме да. за коли. Колите са пет модела, които се карат най-много и се крадат BMW да. и Audi там. Аз съм ги възпявал няколко кратно. Да. да, не че Mercedes <laughs> са лоши <лъжи> коли. <laughs> да, да, да. За, за, много палки. Да. Okay. Ти всъщност мислиш ли е класа да взимаш наистина? А, да, да, бях се надъхал, обаче нещо дязва това въздушно да, Пък и Почват Комфортно е, да, но не съм като за още. Млад си още. Би, даже не са толкова млад, ма е. Ама цяла. След, след, 45, според мен, един мъж. Да. Но мисълта ми е, че това си е психология, тук на Балканите. Да. Тук са мръсни Балкани. Mm, да, да, така сме. Тук, аз във Франция, като бях, това ми беше впечатление. Като видиш някаква така каручка на цепена, нали, стара, очевидно, на 400 000 км, обаче да, с лайсни и такова. Да. И с валени прозорци да се чува силно музика. 100% е някой я албанец, я румънец, я българен. Един познат се взел от Холандия. CLS на 15-20 години някъде. И му викам, брат, дано да не слуша. <laughs> <laughs> и му викам, брат, знаеш, че си взел кола от някоя арабин енергия. Да. Да. си съхнал месо отдолу. Да. <laughs> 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 но, но това, което ти каза, а, ти каза, ти казваш в една от песните, базирано на това с колите и всичкото е, mm -hmm. а, че можем да станем нещо повече, да станем нещо друго. Mm -hmm. Ай да станем нещо друго. Mm -hmm. Всъщност, това, тук е малко трябва като Светанка Каризова. Какво? <laughs> Не, какво имаш предвид. Да. да. Вярваш ли човек? Защото ти си бил известно време във Франция. Да, да. Аз тя цялата... Да, извиня. Да, да, да. Ти си... Цялата песен е така леко минорна, нали? Да. Се е много безверена. Да. Но тогава просто в този период, като съм написал, е просто съм имал такива, нали? Така съм се чувствал. Да. Нали, аз затова имам най-различни песни, защото в различни настроения. Нали. Не е такова. Ето, това е така и ще е винаги така. А, да, надеждата умира последна. Аз продължавам да си мисля, че малко по малко държавата става по-добро място за живеене, защото аз yeah. като малък, нали, роден съм -е, в 1992, значи първият им спомен са 90-те години. Тогава беше много no дроп. Yeah. Снимки с мечки цигани с смечки да. в някакъв, някакъв път, дето е седнал в гората. А, нали, сега сме доста, доста напред, но би казал, че има други неща, които спъват този прогрес и малко по-бавно става, отколкото ми се иска. Да. И със сигурност ще стане нещо друго. Да. Към по-добро. Въпросът е кога. Да. <laughs> Защото много хора нали, твърдят, че трябва последното поколение родено в Соца а, да, да се замине по един или друг начин. Да. А, и тогава, нали, България, в кавички, ще се оправи. А, аз съм три години след Соца Роден, така че ще имам три години да се поживя в, <съква> в бъдещето и ще, ще приключа. Но, а, нали, образно казано, естествено, да. но... Отиват на добре нещата, просто наистина е хубаво обществото ни да е критично. И не само, значи тази част долу горе имаме с критичността, да. но трябва и да е проактивен. Да. И аз принося този случай, не знам хората кога ще го гледат, в момента е нали, супер на нашумяло. Да, за... Той е в um, EVN, ние имаме енергопро, където е учил с парти грила на да. човека. Да. И... Аз в момента имам много смесени чувства. Много смесени Защото от една страна е супер селско изпълнение. Нали? А Вера е да направи сир и такъв побеснява там да едва ли не са би с хора и да, да, прави демонстрация. От друга страна, човека в отчаянието си прави нещо. Да. Нали? Кипна му е, селско е такова, но факт е, че той прави нещо и съответно неговите действия имат голям отзвук. т.е. са свършили целта си. Да. Да, дори доста повече от целта си, само да, да си изкара яда. А, и си мисля, че ако България, в България народа е някъде по средата, между да. това е екстремна селения такава и а, тотално коментари във Фейсбук е нищо като излиш навън, къде да. не ако, ако, сме някъде по средата, държавата ще стане много, много, много по-приятно място за живота. Да. Моите наблюдения са сходни, Ние сме набори. Аз съм Д2. Mm, да. И Съм съгласен с теб. А, трябва проактивност а, и да изискваме от институциите. Mm. Но не до там, че да, да, да... Даже не само от институциите. Да спечеме, яйца в енерго. Да, да. <сък> <сък> uh, той е принцес ли там, <сък> да. uh, Дори не само от институциите. Да ти кажа, като цяло да изискваме. Да, от... от uh, Примерно, нали, аз ка знам аз как се върша моята работа. Да. Нали, по какъв начин аз след толкова години, всеки път гледам да отивам на саундчек, всеки път гледам да съм първия и последния, нали деца, заминава и такова. И по същия начин очаквам, като вляза в магазина, примерно, продавачката нея е, се говори по телефона или да се говори с друга продавачка, да. да дойде да ми каже, здравейте, какво обичате. Нали? Да. И, и честно казвам, се досвам по, същ... по подобен начин на този бич и когато някой не се върши работата и просто гледам да показвам проактивност, да, да не съм страничен наблюдател, а пък ние в България малко или много сме свикнали да се скатаваме. А, мога да дам някои примера. Примерно, като бях студент във Франция, още аз учивам такъв езика, още ми е супер батак, а, нямам приятели, никой не познавам, такова, а, направо се чувства като могли нали? такова след 20 Да. Yeah. Много странно. И и още на първата седмица всички студенти правят подписка срещу някакъв професор, че нещо не се е свършил работа. Студенти, wow. първа година човек. Да. Yeah. Правят френска революция, там ще му отрежат главата. Да. Yeah. И аз бях такъв това в България никога не е стане човек. Тук всички ще мълчат, че тако, той трябва нещо, не знам, да се покаже газа на това, че да, да някой да, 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 да тръгне да предприема нещо. Да. И другия пример, който пак за България мога да даме, понеже съпругата ми журналистика е завършила, първо с журналистика се занимаваш сега с реклама и така нататък и странични неща. Тя пък а, беше в една телевизия, където искаха да направят репортаж за някакъв Софийски квартал, ще изложа кой беше, има ли проблем с тока или с водата сега, нещо е такова. И във Фейсбук има някаква група на целия квартал, където има 1500, примерно, без ни коментар. Да. Ама някакви хора, които те дигат там априлско това стане в да, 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 коментари. Да, да, да. И пише едната репортирка от телевизията. Здравейте, утре и колко часа нали, по обяд ще снимаме репортаж за това нещо. Елате да си кажете исканията. Нали? Така ще го излучваме по телевизията. Нали? Ще го цяла България. И знаеш колко човека се случи? Нула. Нула. А, знаех се, че са нула. Смисъл, дори да бяха пет, пак ще е смисъл от такъв голям брой бягаме, нали, бягаме бя, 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 от отговорност, така сме научени и това ни е останало от соца. Я аз, Ай, да соц. Я, аз така се мисля, не е генетично, не е цар не. Симеон да е бил скатан. не, <laughs> нали, просто, просто, тогава сме се научили да се намаляме, че всичко е... Аз го обяснявам сега като с парковете в София, лито, да. или като тротинетките в повечето градове, има вече... Заеба, литеченски използваш я, трошиш я там, оставяш го, то не е твоето, не те интересува. И пред нас всичко извън панелката е това. Ти от твоя дом е супер, имаш кристални чаши, нали, готино такова, да, е, да, да. с килимчета такова, излизаш в входа, в хода, поварня по стената, лайна, yeah. омазане, някой е написал лайна с лайна. и ти с такъв, и то сега, някой ще го изчисти, няма, сега То не е моя работа. Да, то ще помириш два-три дни на лайна и ще се отмириш на нали, да, така е. А, Джим Рон казва, Джим Рон, а, ако отидеш на ново място, идеята е, като стъргнеш от него, да си го направя по-добро, отколкото е било, като си да. приотиш. А, ни, рядко. Има много готини хора тук които изповядват тази идеология също. Ами, света вече е доста по-отворен и някакси ние с достъп до интернет, с достъп до книги, някои от нас нали, са имали възможности в чужбина да поживеят малко и то, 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 то че виждаш, че има и друго, нали? Не е само. Да. А, да, но да я да станем нещо друго е... Да. такова, да е, зависи от нас, май. Това, ами, това, беше въпроса. Да, човек, не сме, значи, освен сме на по 31 години. Да. Нали, а, реално, света, в който сега живеем, е на нашите родители, баби и дядовци. И, нали, комбинирано с а, политически строй, географско местоположение и така нататък, те тия неща нали, са неразривно свързани. А, но просто е батак. Нали, сега, ако се сравняваш с Две трети от света сме много по-добре. Обаче да. е тази една трета, която гоним, имаме още да побягаме. Нали? Да. И, и така, и аз, сега, нали, аз като човек, който прави музика, моята роля я възприемам така, да посочвам нещата, които не ми харесват, да посочвам нещата, които според мен биха били по-добри, нали, за някакви начини, но то трябва дружно всички и трябва и да, и, нали, и политически и някой, нали, да не остави да, да го направим това. Да говоря за външни сили, които влият. Yeah. За да може да, да се променят тези неща. Сега, нали, аз не казвам, че ще оправя света или такова, но ако всеки мъничко е такова и изчистиш пред входа си гъдостта, а, ще е някакво. по- по-хубаво място, може би, за някой ден, ако имам деца и внуци. Да. А, това е хубаво, че ти оказваш, защото твоите хора ще слушат и други хора и колко повече хора изповядват това, толкова по-добре. Mm. Няма да го правим в този епизод специално България, но и аз като артист, някакъв вид тук, креатър, да. с, с контент, дето да правя. Но се надяваш да вдъхновиш Огромната, най-голямата ми цел е да променя България. И ми да. да, бе, да. А, тъй, че сега променихме тук, в този епизод. То е юбилейния епизод 60, между другото. Да, да, юбилея Яко. с тебе. А, ти беше <към> в списъка с гости, нали, които искам да поканя като тръгне малко подкаста, да не вземе yeah. сам. Няма такъв топ гост, така че mm. е волата, че дойде само така забравих или не знам да ти казах. Life, art imitates life. Mm -hmm. го беше поснал на стори това. Да. А, това е ли е албума? Да. Това е. Буквално, М -м -м -м. значи аз гледам доста голяма част от творчество да да е буквално вдъхновено или от моя живот, или от животите на хора около мен, някакви неща, които съм направил впечатление, нали? Но тук е 100%, 100% мои собствени. Да. Има доста самокритика също, която. Да. Нали, исках да прозира. Не исках... Аз като цяло да. не се кефя на на така наречените чизи неща, които да. са с фония да ти набиват е, това е нещо тъжно сега, сега да. трябва да си щастлив, скачам щастие, нали е да. такова? Такива буквални работи по принцип избягвам да правя, знам, че хората им реагират повече, особено по-малките, защото те нямат много още изградени такива навици и филтъри, не са, няма ли са досек, нали са по-богати, така по наслоени неща, но все пак аз се държа на това да прозират да. различни нюанси, защото хората сме такива. И а, тук има доста, а, така, житейски някакви мои... Тръгнах да правя албума с идеята, аз долу горе в хронологично ги запазих а, песните както ги правих. Тоест, mm -hmm. .е. Нощни птици е една от първите песни, които направих в албум, записал съм я е, при две години, сигурно нещо такова. Wow. Да. Даже има някои от песните, които са на стария микрофон, други са на новия и после съм мъчих супер много да, da ги уеднаквя. Да. Да. миление в Миления и в Мръсни Балкани припевите са на новия микрофон. А, аз тази, там го пея, че втория куплет го записам година и нещо след преди. Абсолютно, да. да. И, и, той е на друг микрофон. И ми се разкая играта, докато ги уеднаквя. А нали? ти само си ги миксваш и мастерираш. Да. Да. Това е другото нещо, заради което ми отнема толкова много време, защото да. стигам до демо 20 и нещо, докато да. ми хареса. Ти и... показва в чанала даже. Да, да, точно, точно да. Отнема много време, наистина аз буквално за обработката на албума може да запиша още един да. за това време, обаче знам, че никой няма да се занимава толкова много, колкото аз се занимавам с някакви малки деталчета, затова, затова го правя така. Прекъснах, само да. ти разказваше, че това е твоя живот и албумът ти имитира хронологично нещата, които си преживявал. Точно, значи в началото идеята ми беше, албума, даже работното му заглавие беше Балкан, ама такова е написано Балкуан. Някакво странно. Не знам защо. Да. Между другото, това с почти всеки албум ми е така, че почвам с някаква друга концепция и да, да. се променя по време на правенето на музиката. И на да, станеш, да Интересно. Много странно. Имах, примерно, добре заварили, мисля, че трябва да се казват, цветове. И всяка... Как То няма нищо. <laughs> да, бе, брат. <laughs> и, и всяка песен гледай да е различно настроение, за да... Uh, означава различен цвят да са жълто, червено, зелено, бро, някакво е такова. Фа. Обаче по едно време видях, че имам три червени песни, бро, и бях такъв, не, не, не трябва да друго. И да, uh, така, uh, започнах албум uh, с идеята да опиша живота на Балканите, живота в България, като някакво странно място е, нали, роден съм в Източна Европа, с защото... живота, да, да, да. Uh, може би тази дума трябва да е цензура, защото може да е намалена. Mm -hmm. А, не знам тук как е в да, е, Аз си да. Лайна говорих при малко. Ще трябва нещо. Леки ПГ или Заеби. Да, заеби. <сък> и... Впоследствие се сгодих. Да. Впоследствие пък малко след това нали, се получи така, че трябваше да ходя на погребение на много близък за мен роднина. И като цяло почна леко на там да ми идва музата и mm -hmm. нали, към контраста между тя емоции. Защото за... аз и е в една песен от Юса, който ще излезе, го казвам. А, буквално за една година съм а, плакал два пъти. Аз по принцип не съм от хората, ето реват на филми някакви. Плакал съм два пъти. един път от радост, другия път от щастие през две седмици. Wow. Което беше нали, за мен такова много странно нали, преживяване много по и реших, т.е. не че съм решил, просто така пошха ми идват да. нещата. Направих тогава, мисля, че точно докато смъртта ни раздели, малко след това. И, и тя стана доста емоционална, дори сега виждам, че е най сушената към тази дата от обла, което за мен е странно, защото аз нали, очаквам вече, съм се понаучил, че по-поп песните, по принцип правят повече гледане. Да. Нали? По такива забатачени с бит switch няма почти припеви и такова. Нали? Да. Очакваш да, да е, само за ценителя, всъщност явно всички са ценители. защото Я... Да. Мисля, че да, в момента М -м. всички са ценители. Еми, поне тия хора, ето, дето слушат този албум специално и му са кифят. Аз много време не бях получавал и толкова. Може би, защото в YouTube не съм качил още, ама, нали, да пишат коментари, ама много да. м, такива яки съобщения, човек. Някакви супер дълги, супер лични съобщения от хора, които ми казват не само брат много си голям, ами такова бях тук, както и ти ми, в предварителния разговор ми каза, бях в дупка, та песен ме накара да направя едзи и сега имам фирма и правя по 15 хиляди. Да, <laughs> това е вратално. Има някакви такива маняци, да, човек. Има такива маняци, постоянно ме се точно. Да, и много е интересно, защото аз мисля, че са цените на са истинските фенове, които... Аз мисля, че ти имаш много ялна фен база. Не знам, ти ами ще да. кажеш дали съм прав. Ами да, да, и аз така мисля, даже си мисля, че някои от тях са прекалено лоялни и като направя нещо, което малко а, им се разминава с представата за Боро Първи и са такива Плодявам, връщам аз да бъл. обръща, мастър, <сължа> <злеш."> <сължа> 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 Да, ма да, а... Аз исках да те питам това нали? Питахте Life Imitates Art <сължа> Обратното, Art Сета, Той вид. То, точно това да. е. Както в математиката има този знак, тогава е само тогава. Да. Ам, Исках да питам за това. Ние в един от първите ми епизоди тук под 10 се с Руди от Радамакън mm -hmm. дискутирахме темата с създаването на музика за феновете и създаването на музика за това, кое, което ти искаш да кажеш и ти искаш да правиш, това, което вече знаеш, че се харесва и работи, както ти каза, mm -hmm. има припивки. Да, да. И вече, когато си артист с аудитория голяма, създаването на нов тренд, което много малко хора могат да mm. направят. Твоето мнение е по тази тема? Значи, аз го живея това от 5-6 години вече. Да. Нали, се водя мейнстрим артист, също време и underground. Много играя интерес. между двете неща. Аз даже, може би, 2019 година беше. Точно беше излязло да не питат мърда и зимата и да ни питат лятото. Имах едно участие в Слънчев бряг с Димчо и Криско, което беше с най-намазаните кифли и в да смисъл, айден ги да Дискотека... Друг тип аудитория. Да, 2000 човека в Бедрум Бич в а, Слънчев е. бряг беше мръсен гъч. Просто и там наистина от всяка ти мириш на парфюми на, на екстеншън, такова на лак за коса. И на следващия ден бяхме с голям юз на Лясковец на, лясковец. А, на палатките човек. Вау! Да, и на една сценичка така, дето е от бетон излята в гората. Да, има четири лампи. И, и бях такъв, не, то пак беше яко направено, нали, с а, звуки и такова, но съвсем други хора. Това okay, ме разбрах, е. Идеята. разбрах, разбрах, разбрах. Нали, там хората са път на палатките. Е, там, това е голям такъв... юз, човек. Да, и аз бях такъв, само и си мисля, брат, и буквално май никой друг няма в България, който да може да е на тези двете места да пее, нали. Имаше и песни, които се повтаряха, които пях, Това имаше и различни, да. но като цяло са едно от две различни, тотално различни неща и това много ми напомня на живота, който пък преди да се върна в България, в Орех, който беше пак такъв дуалистичен, а, нали, в, в нета гърмят някакви песни, тогава вече започваше доста да бълбока. нали. Бор, да, а в същото време, аз всеки ден си ходих с трамвая, ходих на лекции, такъв нали, някакъв господин Никой, Никой не Българ наедно не не е да говори, Франция, да, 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 точно, а, бях точно, да, да, момчето, ето говори с гадния акцент, нали, и, и тогава също се чувствах леко странно, и тогава, и когато бях, защото аз и в бедрум ми беше комфортно и в ляскове. смисъл, не съм, аз е е съм легко. човек, дето може да се говори с всеки за всичко, нали. Тоест, мога да се намеря общите им с да не е с всичко, но да. И, и тогава се казаха, е, много яко е. Да. Имам ма, възможността и то много малко са а, а, артисти, особено в България, където е нашия пахора, които могат да се изявят, нали, и тук, и там. А. Въпросът си точно какъв беше? Дали има напрежение или. Не, защото беше песен само ти Да, да, <на> <съправи> да. <съправи> да. <съправи> да. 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 Ние въпросът беше за правенето на музика за феновете. Той е, има три страни. въпроса, но да кажем за феновете, mm -hmm. за аудиторията и за това, което ти изразяваш в момента. Да. Ами, човек, аз не ги делям много ураостите. Въпреки, че явно на хората им изглежда така, ме, аз осъзнавам, че особено хората в интернет, искат да има някакъв сериал. Нали? Когато направихме песента с Кръско Криско и с Димчо Мърда, когато обявихме, че сме лейбъл, Адамат и така нататък. Точно. Да. тогава хората бяха. О, тогава бяха Анакин, който е който става Дарт Вейдер. Просто минаваш към Дарк Сайда, ти го възприемате, ето той от тук, нали, от Лясковец отива в Бедрум, нали, като случва се няма обратното връщане. Да, има стена. Да, точно. И аз бях такъв човек, в смисъл, аз кефят ма клубни песни, кефят ма тъжни, кефят ма народни песни, да. кефят ма опери понякога. В смисъл, аз съм човек, дето просто обичам музика всяква и според мен нормалните хора са така, нали? Не можеш да, да слушаш нон-стоп някакъв прен кора в метал, ама такова във всяко настроение. Като се жени, като се весел, и като си на маса, и като си на стол, и като си в автобуса, и на, на Има и такива хора най-вероятно, но аз не съм от тях. И затова ми е много странно, че хората правят такова разделение, обаче от друга страна нашата природа като хора е да организираме. Нали? И ние М -м. харесваме категории и да е подредено. Нали? Тук ще сложа този артист, нали, те продължават по телевизията те преди на сега ми пишат рапъра Борпоре. Да. И аз а ти имаш песен. Аз не съм рапър. Да, аз не съм песен, аз не съм рапър. Ходих половин година на уроци с попеене, човек, за да мога малко повече и то в този албум, надявам се да се личи, нали, защото има и разни по-разпечи части. И такова, обаче няма ти. Слагат ти етикета. А, даже и сега участвах в едно реалити, което ще излиза с няколко месеца. Нямам право да кажа кое. Но okay. Нали, телевизионно и там те, а, имаше други хора, които не знаеха, нали, много какъв съм, що съм и те си мислеха, колите, жените, нали, да. рапърски нали, да. нали, аз съм 100 кила за тях. Да. И аз съм такъв човек, аз съм си, мой си човек, дето няма друг, нали, не мисля, че има друг, аз вече почна да нали, на всяка учих и клетъчна и молекулярна биология, като да. във Франция, учил съм в Франция, след това се върнах. Правя музика, освен това правя и супер друи, много други работи. И съм си някакъв мой си човек. Смисъл, както да. ти си различен човек от всички други. И, и нали, тази категоризация. Аз не ми се сърдя по принцип, защото. Нали, такавам, така е човешката природа. Даже за. Uh, покрай covid бях поснал в TikTok, нещо се бях и бях такъв човек. Няма очи, ще се вакцинираш, обаче ще учиш в фитнеса, в съблекаванията ти бият uh, някакви ампулки. Умна дреш. Да. Трен. да. <laughs> да. <laughs> и какви също са. И така и някакви ми пишат, брат, ти си рапър, гледай с музиката и не се иска, аз съм такъв завършил буквално това. <laughs> О, обаче съм такъв, ко се занимавам сега да споря не. или да... Такова... Каза пердута. Да, и понякога е хубаво да подценяват. Даже 90% от случаите е по-хубаво, защото така да ги изненадаш а, позитивно нали, хората, като им скочиш. Тоест се кефиш на този имидж? Там... Не, не, че са кефи, ама такова не, не, ми е мега важно хората да мислят за умен или да мислят за готини, или да мислят за, за къвто и да е. Да. А за, това, за това, а, примерно, и сега тук при, може би, две години да се надъхах да почна да тренирам, защото за здраве. При источко, да, аз това бъл... шахта питам, защото, нали, ще да се нацепваш, ако си дърво само. Да, да. Е, е, Ритмичка някаква <съкълзвър> е. Да, шегон да, гост. Да, въпреки, че в момента сигурно изгледам по-дебел, отколкото нацепен, но долу има мускули. Това е от... <съкълзвър> а, <сък> това е от камерата. Да. да. А, не, просто... То, то, да, нали, това е във връзка с преднато нещо... А, аз не тренирам, защото мразя тялото ми как изглежда и искам да изглежда по някакъв определен начин. Аз затова нямам и една снимка в фитнеса. Точно, Няма, да. виж, а, такъв да, да се флексвам или такова, нали, освен, че съм и мазен. А, но, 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 друга, но, друга, причина е, нали, и ако го което не значи, че няма да посна някой, защото пък е готин пример за хората. Но, ясно, да. Не особено за някакви подрасъщи. Обаче пък от друга страна не го правя от омраза към себе си, нали, да искам да съм друг. Ами по-скоро го правят колко инвестиция да мога когато стана 60 години да мога да вдигна ръцете над главата, нали? да съм такъв, да се ползвам ставите, брати, да не съм с бъдството дезна. За, за това говорим. Ти си го сложил в интрото. Точно, краси, Петров. Точно, Крас да, да, нарочно поздравя специално за него. Ам, това е др другия пък е, без случая, никой не съм пред предполага, че музиката ще му среща и с такива хора. Да. Това също е скандал. Това е като лясковец, бедрум, красле <laughs> Петров, <laughs> да. се размиряме книги. Да. И а, след това правя песен с Марио Скуркински, което беше това също, също скандал. скандал, да. Да, и някакви такива смисъл, неща, които никой не съм смислил, че ще станат. стават, просто защото си. Но ти не си чуква, ги преследвал тия неща, ти просто да. си правил музиката. Да. Аз, да. Не, нищо, Исках да казвам нещо докато ти пиеш, за да. За да няма. За ja, да се Да няма пауза. Да. Виж, напоследък много разсъждавам върху. върху това какво прави. Какво прави хората успешни наистина. Да. Защо? Защо на някои хора им се получава, на други не? Имам също и такъв не помня, как беше на български малко за на забравя, Импостър синдром. Да, импостър синдром. Той е на български синдром на самозванеца. На самозванеца, да. Това нещо също са боря напоследък с него, защото а, виждам как просто на много хора имат желание, натискат, но не им се получава. И аз малко такъв се чувствам виновен, че им казвам, ай, брат, ако бачкаш, ще стане, понякога не става. Но <сък> а, причината която аз а, намирам е в това, че много хора се концентрират върху крайната цел. Да. Нали? То, това е малко като клише вече, обаче бях видял някакво клипче на Трави Кот човек, да. който много ме повля, а клипчето е супер. А... Смисъл, просто го снимали в студиото, даже сигурно сам се е снимал с телефона така. Как си човек? и търси някакъв снер. Снер е барабанчето е прави е, е така. Аха, нали, ага. Клап снер, е малкото барабанче, ето дето е чисто. И търси тъпото ч. Брат. Ч -то. Да, го, това нещо го търси като. Е, като або, някакъв луд гений там. Примерно, той се е снимал как го търси 60 секунди, сигурно е търсил 2 часа. Да. Подходящия снер за този бит, за тия барабани, за това. А, и аз тогава си помислих, брат, този е един от най-сушените артисти в целия свят. Да. Един от най-влиятелните артисти. Човек е мръсен милионер. Стотици милиони. Да. Може да има всички продуценти на света, които да му правят най-скандалните битове, да му измислят песни, AI, някакви неща, не сме ги сигурно можеш да ги полза. И той е за бил човек и помпи снеер, и търси снера. Да. -защо? защо? И бях такъв защо? Защото неговия допамин са помпи от самото правен на музиката, брат. Да. А не от това какви дивиденти ще му донесе, нали? То това всичко е супер, защото ти развърза ръцете и може да живееш от това, нали? Това е чудесно и може да. да. инвестираш повече в самата музика и така нататък. Обаче водещото нещо, което не го е това, че той иска да намери най-добрия снияр на света за, за този бит. Процеса. Процеса, човек. И ако се концентрираш върху целта, ти прем казваш, че целта ми е да съм известен. Или целта ми е да съм хитмейкер или тако. Обаче всички други стъпки ги не нърдваш така. Допоминайте, не се качва от снера, ми се качва от като си на сцената. Ми, човек, аз съм на сцената по един час на седмица. Да. Пред цялото друго време, обаче аз трябва да, да имам някакъв драйв, нали? да, да нещо отвътре да ме бута за да мога да правя това, което и да го обичам, нали? Като го правя. И за това е много важно всеки да се намери тъпес брат. Всеки. Кое, Кой кара да, да, се нърд, кой така кара да не издържаш, да, да тормози, да така са и така. Докато направя сансиора, човек направо се събуждах сутрин с е, такова в просвеница. Първото нещо, което си мисля е, кое се ремонта на долу, разбираш. буквално няколко дена бях се побъркал с този припев, докато го направя. И, и няма друг стимул толкова силен нали, за мозъка. Аз пак го гледам малко от биологическа гледна точка. Да. Като това да, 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 да нърдваш с много в, в нещо, което нали, откриеш, че ти харесва и да, и да му се отдадеш. И затова аз пред мен много хора, особено в днешното време, както а, имаме достъп до бързо допълнение от всякакви места, много хора тия рецептори и, и, самата им психика вече е нетърпелива и но се концентрират върху резултата. А всъщност трябва да се концентрираш върху... Списал, аз затова казвам, че резултат песен с Марио Скоркински аз не съм имал в главата никога. Да. Или резултат да са допранали до а, а, такъв а, тако светило нали, в света на финансите в България, като Кресмир Петров, който е бил лектор в Охайо и така нататък. Да. Аз такъв правих в е брати брат, и... Да. и, цъках и етериум и биткоин, не знам с кой, и такъв изведнъж се срещнал с такъв човек. Да. А, това никой не съм го имал като план, но обаче винаги съм имал м- допамина, който ме е да правя музика, да създавам нещо, да се чувствам, нали, че правя нещо, което до сега никога не е съществувало и след мене никой няма е мога да го направи. Точно същия начин. И, и за това си мисля, че при мене се получава, нали, относително, сега не знам, винаги може повече. А, а при други хора не се получава. И то не е само с музиката. С, да. с, с много аспекти на живота. То не всички хора, може би, изпитват така нужда, нали, да създадат нещо от нулата. Има хора, етото има комфортно, да си цъкате едно и също цял живот. Е да. Което също няма лошо, просто според мен всеки може, всеки има нещо в себе си, което може да изкара и да, да е чисто ново за, за някой. Абсолютно. Шо, защото сме живяли различни животи. Аз не съм живял твоя живот, mm -hmm. нямам твоята генетика, нямам твоите родители, твоето възпитание. Всеки е уникален. Абсолютно. Въпреки, че сме попаднали нали, в една и съща държава. Е така че със сигурност ти можеш да дадеш на света нещо малко по-различно от мене, малко по-различно от трети човек и така. Бати, философа не спря го. Но силно. Малко прекъсване ще направя отново, за да ви кажа, че този подкаст има своите спонсори от MarketStar България, които много ме подкрепят в това, което правя. Те са страхотни хора и в момента разширяват екипа си. Компанията се занимава с продажби развитие на бизнес в технологичния сектор. Работят с огромни световни имена на световния пазар. Ако ти имаш интерес в това да се присъединиш в тази компания, разгледай свободните позиции и си пусни си вито. Ще имаш възможност да правиш бизнес истински, да се учиш и да работиш с уникални хора в офис или извън офис, както искаш. Това е най-готиното. Маркет Стар са страхотни. Благодаря ви, Маркет Стар, че ме подкрепяте. Бачкайте доста. И вие, и ние. И наистина, ако развиваш кариера в бизнеса, замисли се за Market Star. Продължавай да слушаш. Приятно слушане. Между другото, Евалата, аз много се радвам, че ги каза всички тия неща, но са верни и съм убеден, че на някой ще му свършат работа. От хората, които слушат, <laughs> да. са много силни човек. Аз много се кефат, че ги каза сега в този подкаст. Аз късното открих, между другото. Mm -hmm. Да, е, късното ме, открих. Е да, защото, при он... Когато си правил голям юз там, а, Добре ошли албума, mm. Добре заварили. Да, 2016. Се чу, бях чувал, имах покрай мен някакви хора, които те слушат, обаче а, не обръщах толкова внимание. Yeah. Обаче с а, супер буро албума mm. е така беше. Da, Просто да. му нацели в точния момент. И аз си да в една зала за танци, имам един им познат двалката и му, той ме пита на колко са години. И аз Де, му казвам, нали, и той че ти си колкото борове. Да, <laughs> те Аз си брат, това е, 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 е рандом борт. факт. Да. <laughs> Викам, аз тък му го научих това борове, брат, и се кефа тука, обаче избухнах този албум. И ето, тогава аз се кефих да слушам албума, а се да си бачкам, защото mm. си бях напуснал там работа и почнах занимавам с реленци и моите неща. Mm -hmm. И се филмирах и викам то пит, някакъв нали, релейтвам. Никога не съм се мислил, някой ден ще направя подкаст, ще поканя mm -hmm. а, боро. Mm -hmm. Или пък ще поканя някой друг човек, който съм си говорил тук или че имам възможност да се запозная с, mm -hmm. с някой човек, живо? Просто. Служах подкасти за кефих и е го нас, и си лафим. Да, Излез новия албум, то още по-яки от Суперборо. Боро. Е, Еми, радвам се, че мислиш така. Да, да, да. така, така, според мен е редно да се случват нещата в живота, защото ти се представи колко ще е тъпо, брат, на 18 години си, нали, завършваш там гимназия на 19 и такъв сега имам план, ще уча това, ще работя това и така да. и до 70 години дишен ти си го измислил на 18 или там майка ти си е кава, какво да е, какъв да е живота и, и, това е. Да. Нали, а, нали, не говоря чисто професионално, ами за всеки един аспект от живота си интересен и вълнуващ става живота ти, когато има изненади. Да. Ако си ако си го планувал и такой си казва, е, някой ден ще... Нали? То няма лошо. Супер. Даже Цуру ми беше казал, че на първото ми участие в София той беше дошъл в микстейп с uh, Mad бяхме тогава. И, и Цуру ми разказа как сме се прибрали пеша след участието и аз съм бил вече такъв леко на челеща да. И съм каза, е брат, ще ви сега тук за две години ще направя песен с кръска, и вика, че до година, следващата година песен с <laughs> И аз бях такъв, даже не го помня, разбираш, и, и, никога да. Да. не ми е било. Сигурно съм му тъй като някаква нещо се Разреш, е такова, защото не ми е било цело или нещо такова. Просто кой е най големият в момента, тогава нали беше той със сигурност. Не моха и, и чалгаджи, никой не може да му стъпи. Да. И, и, такъв съм бил с най-, да, най абсурдното което мога да измисля. Да. най-високата топка, която мога да. Това е супер, че оказ. Да. да. аз ти споменах при, примера, който аз дадах за аз -тено. да на и нещо тук готино. Тогава съм слушал бума, бил съм ти Фен, даже правих някакви постчета в Инстаграм, фенски, тими, да, реализаци, викам да. бах, ако правите. <laughs> после направих подкаста и и си написах топ 10 госта, които искам да имам в първите този епизода на подкаста. Да. Пиша Боро, пиша Макс, пиша някой си друг там. М -м. Правим ги нещата. А, Дан Човчев, има време и за него. Да. А, Аз съм. Общо познат, между другото. Да, между другото, аз съм намерил с много хора. А, да, явно да познава хора. Не, и за други хора, а които искам да ясно. висна, обаче изчаквам човек. Изчак... Е, да, да, да. Изчаквам, а, защото не трябва просто и те. Но мисълта ми е, има някакво. Ти казваш, че си казал, ще направя песен с кришко и си я е направил. Има някакво такова, според мен, баланс между това да имаш плани, посока и е цел и да си отворен, той никога да не се сбъдне. Да. Да. При теб как са а, нещата. Аби, честно казано, аз пак в последната ми песен... Опа, в последната песен... Която е пета песен? Да. А, пея това, като се сбъдне нещата, какво се прави. Защото реално съм имал някакви... Такива. Даже не бих нарекал мечти човек, защото на мен е мечта ми звучи като нещо, ето място е, няма стане, нали? <laughs> да. да Да, някакво такова, а пък по-скоро нали, цели някакви, които съм си бил поставил. А, и, и, и като се сбъднаха, нали, буквално съм излезал пред хиляди, пред десетки хиляди хора, и всички скачат, майко, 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 нещо, нали, да, нали, майко, майко, което съм записал майко, майко, в кухнята, и аз съм такъв. Баси, майката, нали, да. такова. Баси, ръките, то аз <сък> И е много, много е филм, после като се прибереш такъв у вас и с такъв добре чеклист, нали, направихме и всяко... сега. Какво правим? Кол. Да. да. И, и, следващия път, нали, от тук само надолу ле, нали, като е някакъв връх, нали, ти всеки път имаш някакъв при инвестирането, някакъв all time high правиш. Да. И след това няма как да няма някакво надолу преди следващия връх. Нали? Ти не можеш само от връх на връх да ходиш. Да. И, и с такъв, аз си е мисля, ко? Сега нов герой ли почвам? Ко правя, нали? Сега да, да почна okay. нещо, да, не знам, да уча физика или знам да спосва, да. кое, кое е следващото нещо. И нали, до сега в живота си успявам да се измисля нали, следващ етап, следващ етап, да. Как да го разширя, как да го направя по-специално, по-влиятелно, -по казваш, че, е, нали, като мисия съм си поставил от още откакто започнах да помагам нали, с да. това, което правя. Обаче е филм за това тия фиксираните мечти е принася. ти ако се направиш подкаст с тия 10 е, да. човека, какво правиш, спираш подкаста или си измисляш нови действия и Просто аз се нали, консервата по пътя да. и гледам да си измислям новите действия, новите действия, нали, следващото, което е такова, дрейк, да дойде тук да си говорите, такова, нали, що не. Що не. А, и е странно, и, и също другото странно нещо е, че ако сега е 60-тият епизод и аз идвам, ако бях дошъл на 3 ти епизод, според мен ще да се направя мечка услуга. Но. No. Защото това го забелязвам, нали, с, и гледам да не прави фитуе с някакви хора, които още не са назряли. Нали, така. Защото да. те няма да знаят как да го използват това нещо. няма да могат след това да пуснат пет песни една след друга, които да им продължат такова. И се обръчаш да станеш онея песен с Боро и след това надолу. Абсолютно. И така. Това е много интересно. Да, аз и нарочно не, не почна да търсях хора. Са, кой е най-известният човек, с който мога да почна? Да, mm, да, да, да. И като цяло това трябва да ти е, според мен, подхода към всяко нещо, в... с което се занимаваш. Примерно ако направиш бизнес, а, първо го разработи, да, продукта ти стане максимално добър и след това почне да го рекламираш с някаква звезда или и след това почне да търсиш помещение, ако ти е такъв бизнес, или на да. витушка, или някакво ето такова. Ти на витушка с някакъв пълен новак, и преди 100 човека, които до да са недоволни, да. и стърния, ти тръгни и ти затваряш. Да. да. MVP. Ам, това е много интересно, което а, казваш, и, ама ти имаше цял бум с фиитове с хора. Да тогава как ги подбрана, нали? Че да ни им направи. От ни инстаграм лайфове правих всяка неделя, където ми да се включваха някакви хора Аз и, и долу горе така. Аз ти предлагах постоянно робката тогава. Така ли? Да, между другото. Е, а, а, той, а той Май е, не е влезал. Не, от... не е влезал. Да. Но тогава нямаше, още не беше излезнал даже по, по предня му Да, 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 да бе, има някои хора от тогава, деца гръмнаха шунака, прено един двар, той си сега се гърми здраво и тогава ме разправяш как е бързо след работа да се прибере, че да може да влезе в лайфа да удари някой куплет. И така влиза, се защото той с униформа нещо е било и гол до кръста се пуска и такъв мега гейнстър ще те направил. Това е аз такъв брат, ти ги изкърца. Бах ти добро, да, да. И ето пак някаква преемственост, нали, някакво вдъхновение даваш на хората. И, и, аз направих песен с него в албума. Да. И след това той се направи примерно, три обома е писнал тогава. Е, и, значи, бачка. и, си си натиска, да, да. А ти преди малко спомена, че аз да те върна, че едва ли е, нали, ти става гузно, че казваш на хората нали, да бачкат, пък то мога да не стане. Да. И то това е едно от най-грабващите неща нали, при тебе. И, при, аз приятел науча, гледам в инстаграма, борбачка доста. Да. Как, как сказа? да... Какво е защо не Тук то си гради бранд. То си прави бранд с бачкане, това е много хитро. Да, някакво соц е малко. Заслужвам герои на партията. Прямо аз... Сега ще ти кажа, що те питам. Аз се смених инстаграма на Христо Криейц. Да, заради това ли? Христо... Не, не... Да. В един момент реших сега ще вкарам във филма, дете да не искаш да вкарват, но аз го направих христо.creates като утвърждение. Да. Po positive Да. Не. да, да. В смисъл да се, да лош на аз себе си, че ще креитвам сега някакви неща. Mm -hmm. При това беше някакво тъпо там Кристо Георгиев нещо такова. Да. И изведнъж нещата почна да ги пра. Да. При ти как дойде при теб? Силно си го разказвал, но не съм го чувал. Абсолютно човек. също е, брат. Аз... Ä... Много дълго време си мислех, че съм мързелив човек. И аз за да себе си. Mm, да. И, и бях такъв. Добре, това е материала, с който разполагаме. Нали? Един, аз съм просто един умен мързелив човек. Нали? Така, в така съм се чувствал. Защото нали, още от даска от като си, се сравнявам нали, малко високопарно, на, нали, че съм по-умен от другите. Нали? Напротив, но а, много бързо там нещо изгасна. Тук не знам дали ще с кола съм да го направя, да не се усеща, че съм кътнал, ама... Добре, това не е отрязано. в Даскал винаги съм смислил, нали, че съм умен и мързелив. И бях такъв, брат, добре, и мързелив се. много хора, ти нали, много хора, или даже не, че много хора са ми казали, по-скоро аз мислех, а, брат, аз само говоря и нищо не правя. И бях такъв, аз какво ще говоря на микрофона и ще правя песни, ще говоря мега много, а ли, Да, си? да, е ето ми беше. Нали, ние бяхме почнали вече да заребяваме фристайли, вече с бяхме записали и такова, ама спеках, брат, като само говориш, поне говори най-бруталните работи, които му измислиш. Да. И, ги, и, и ги говори върху бито е нали, тогава точно бях слушал, да слушам и Трап. Да. Нали, тогашният Дрил, чикакския. Не сегашния. И така. И... И беше точно такова. Аз песента Убивай, има една песен Убивай, която ми беше може би първата така, до ден еше ми е доста любима песен. Която беше, нали, Убивай образно къде, нали, да, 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 разбираш. Убиваш, се. Което беше е такова, бачка е, нали, изкъртва е, такова. Да. И, и почнах да си го следвам това нещо, почнах да се самонаблюдавам и да се самообучавам. Малко се едно се чувствах, се едно се превъзпитавам или... Uh, Си едно... някакво куче го обучаваш да сяда и да ти носи пръчката, видиш? Да. И аз и на други места съм го казал, малко е откачено. Но а, ми се е случило да си казвам, докато не запишеш този куплет днеска, защото се бях сложил като дажба. Нали, всеки ден трябва по един куплет, за да мога облама да го завърша за две седмици, някакво да. такова да го пусна и да почлеш. И такъв, докато не запишеш, тоя куплет днеска, да го измислиш да го запишеш, защото аз записах в нас, в пущище, което живее във Франция, и казах, няма да едеш. И такъв, принол той е обяд 2 часа и аз записвам до 6-7, нали, мисля такова нагласен. И то докато го свърша, вече даже не бях гладен, защото толкова много съм се вглъбил пак допамина, нали така, да. мицъка. И това е като да, като, като, като играеш някаква много заребена игра, нали знаеш как забраш, че се пикае да. Също, буквално също нещо. И малко по малко почна, нали, почнах се награждавам, нали, не говоря само за ядене, но ей сега за този албум си бях казал, Исках да скупя купя 4, новото Diablo 4, да. да, и да заседна в нас три дни, само да, сам да цъкам. Исках, като завърши албума и половин година, брат, този албум му дах много газ, нали на то при всичко пак обработка, за да мога да скупя купя И Diablo, е сега вече всички го бяха превъртели, аз бях такъв, не, не ми кая, не ми кай, стана, нали? Mm -hmm. И си го взеха, като го завърших тук при 273. И с нощ ще го превъртях. Пречистито. Да. Превъртях. И си и първи лева съм. Аз съм го играл три пъти. Това и нещо. Дявол четвърт. Не, въобще тази игра Дявол. А, така ли? Да, не съм много по. Ами, е... ти, значи, да, странен, странен набор 9-2, значи, да. защото Дявол 2 беше много около. Да, да, това, моите мое. я верит, <сък> Да, всички са цъкали. И аз се опитах да зарибя покрай тях, но нещо не успях да врата. Ами, да. Но това, което ти каза, е невероятно. Тоест, за кое? За бачка доста, за, за бачка, да, да, ти да. се пренавил, нали? Това ли ето казваш, точно това е аз. Буквално си... Ма ти по този начин си открил някакси твоето нещо, вече човек. Да, защото бе, аз съм да. забелязал, на мен са ми по понякога приема в работа, едно време в работа, uh -huh. и малко с скъта а, тука. Uh -huh. Е. А сега в момента а, се разцепвам и всички си мислят дори, че се разцепвам повече, отколкото се разцепвам. Da, да, Прошо да. Прошу от макефът нещата и... Из... Да, Сложното понякога е как да измислиш машината да работи. Точно. Да си с нещо, което е кеф да го монетизираш, но да не го монетизираш по куц начин, който го прави по ковче. Да. И а, вече след това да се завърти колелото и да почнеш да правиш това, което обичаш фул тайм, всеки ден по цял ден. Да. А, не е задължително ти да си шефа. Нали? Не. Има хора, които аз, то, то си личи, брат. Отиваш в някакъв ресторант, на морето, и когато се речора е на 45, примерно, ти знаеш, че този човек, той, това му е професията на живота, разбираш И той иска неговата цел тая вечер е да те накара да се чувстваш комфортно, заедно съм на гости от тях. Да. И аз много харесвам хора, които са, които са открили за какво са създадени и без значение обществото нали, как го възприема като а, нещо а, реномирано или, или нещо не е толкова реномирано. Да. Ти ако знаеш какво а, можеш да дадеш на света и да направиш, защото той човек с отношения може да подобри значително моя ден, примерно, да. което в крайна сметка е целта на много, много голяма част от професиите. Нали? живеем в общество и целта ти е, че да с продукта си или с услугата си да подобряваш а, общото благо. Да. И, и, аз като правя музика а, от доста години вече, може би, защото съм и пораснал, моята цел не е, вижте ма колко съм готин, да се покая колко съм готин или съм такова. По-скоро, моята цел е дори да има такива закупарни, те пак са надъхваци към някаква. знаеш? Да, това ще питам, защото имаш някои песни, дето са. Ама аз се съчувствам. Дето плялга. са да. да, да. И, а, аз. Всичкия контент, дето съм правил и такова, в момента съм на същия вайб. Искам да направя на някой ден е по-хубав. Да. Обаче имаше моменти, в които просто да съм готин човек. Давай. Което е много зле. Това е рецепта за нещастия лонгтърп, но понякога. Да а, трябва пък нещата, които правиш да те карат да се чувстваш добре. И Ама, да, при теб как идва... И как идват с песните с надъхвацията, нали? Ами, аз честно казвам, това е като... Малко е като боксерите, дето Не, са спокойни хора и да. най-вероятно... Смисъл, ако е истински битка джетка, дето може наистина да се бие, този човек най-вероятно няма да, да те набие. Да. За без нищо. Да ако се не го нападнеш. Да. А, а, обик... а, тия деца по-посредствени деца холи два пъти такова. Те са тия лето излизат от колите и е, имаш едно клипче. Да, нализа, да, тренирам бокс и да, там да, да. някакъв чичо с лили, лиличка. А, подобно и при мен, аз понякога имам някаква агресия такава, чисто, спортна, нали, злоба така, която Торто. я в това е някакъв бит, такъв е пренубит, на докато смъртта ни разделя. Точно да. такова, нали? То за това се смени ефекта на гласа са ски, ски такова, да, някакво да. мрачно. Бяха много тумно, почваш така да. съм, нали, започнете, но да, да. такова. А, нали, пресъздавам емоция, защото тогава исках така да, такова чувство да внуша, нали. Uh -huh. И, а, а иначе как б баланс човек? Целият живот е някакъв баланс. Както каза за ето е който е с крилата от восък, които да. в Ехоехо ги е използвам като метафора също. Да. Целта е не да си прекалено близо до небето, но да не си къртица. Да. Нали? Някъде по средата, да не смега това с в Енергопрома, да и да не си тия, ето не от тях, само във Фейсбук пишат коментар. Да. И, и така. Цял живот се боря, цял живот ще се боря, според мен, с моите си нали, филми. И просто с времето ставам все по-бърв и по в това да ги изразявам така, че хем да са достатъчно различни, че да направят впечатление на хората, хем да са достатъчно... Релейтабо, uh, как е на български? Не знам, а, тук, yeah. а, то са подкаст, много ползвам чуждици, врати. да, обаче аз не обичам да ползвам. Ти си отидет е хейтът, хейтът чужди... да, с Да. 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 имаше едно такива дет махейтиха, ма изчезнаха нещо, защото yeah. видяха, че няма стане. Е, да, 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 а, то няма сигурно. Релей да. е. Ам, няма. съвместимо. Ам, не Релейтвам да се асоциирам с едно, обаче релейтвам. Да припознавам се. Да, припознавам. Припознавюеме. ми. да, лош. да не ще ще измислим много дума, брат. Айде да измислим някаква дума за релейта, на да е българска. Припознаваеме. Ами да, не, ма то не е точно. Да, защото се носа припознаваш. Защо? Аре, който се сеща и слуша някъде да, да в Spotify или е в YouTube да напише, да измислим, да измислим за relatable, адекватна българска дума и, да. и, и, да почваме да я, да, да, я наложим. Да, аре, май ще се наложи. Аре, май ще се наложи. <сължи> <сължи> Добър, това бе и добро също. А, такова, а, балансът ти как? Къде го намираш? Как търсиш баланса? Че и зам... Да, също. да, а... да между другото, това малко и с предните въпроси. Но Макив, как Марка Врели, брат, е написал към себе си. Скандал. Към себе си. Той, той, е толкова велико като. Умкал, като да. нещо написано, точно защото идеята му не е да го читат други хора. Да. И това също се мъча да го пресъздавам с музиката. И да, да се абстрахирам от това, че я слушат други хора. И много често я правя, едно само аз я слушам. Да. А странното е, че я слушат хиляди, Да. И е малко объркващо понякога за психиката, но съм, съм научил. Окей, okay, тогава е как се държиш нормален. Защото ми изгледаш доста ми... замен човек говориш ми тук на брат, нали? <съкъл> <сък> да, да. смисъл такъв, чил сме, чил си. Въобще не, не че не си повярвал. Ти си повярвал, според мен ти си вярваш много, макар и да. Пък е да. още по-яко, че си вярваш и казваш, че се сблъскваш с импостър синдрома, нали? <сък> да, да, да. Да, но. <сък> Почнах аз да ти обяснявам. Ама а, не, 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 да. не, е <сък> разговор. А, може би се спомням прекалено скоро, нали, когато бях напълно анонимен и не да. съм виждал възхищението. Въпреки че аз, нали, сега, <laughs> не съм бил от непопулярните деца, нали? Такова, аз да, бях със да. с Раста, брат, 8 клас. Да, виждал съм снимки, да, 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 такова всички ма знаеха, но аз То беше езикова гимназия, аз друг. Да. И, не нали, да, си бил в Ягето, да, е, всички са такива. Да. да, И. Не, то нашото е малко. по... Пета гимназия беше малко по. Да кажем, че бяхме леко по-готини от другите но става просто, че нали свирих в група така и над, нали, така нататък, на сцена съм бил yeah, и на yeah. барабаните и така, yeah, yeah. което нали, до някъде съм свикнал с това, но от друга страна... Живота е прекалено кратък, брат, да се надъж за някакви... Списал Марк Аврелий човек е бил римски император и ние нямаше да сме чували най-вероятно за него, освен ако не сме историци, ако не беше написал дневника си, брат. Да. И ние го знаем заради това, че той не е искал и той като нас да става от топлите завивки, от завивки студента, да. а не с завоеванията му, войните и така нататък, всичките неща, които има. Ами сигурно тия деца по Римска империя нардове, нали? Именно, да. ама те са хиляди те там историят. някакви императори, а пък този да. е човека, който да. е останал да. в... има и по-велики. Въпреки, че той мисля, че ги е изкарвал от войната няколко пъти и той всъщност не е искал да се занимава, да. ама аз знаеш какво направих Ам... Почнах да си пиша. аз си пиша. Дневник. Да, журнал такъв, някакви да. неща. Почнах да си го пиша в този. А, <laughs> яко. А, аз се филмирам, че съм император. Но знаеш да. ли каква е целта? А, да спра да живея само в главата си. Да, и да. да се погледна отстрани. М -м. И като се погледнеш от страни, всъщност проблемите не са толкова сериозни. Но, се, се, се. да но, се всъщност, и, и, и на... Другото е. Болите фара. И нищо не е толкова биг дил, като се погледнеш. Всички шумреме, човек. Всички шумреме, много силно. Да. И, и, и като го осъзнаеш, че наистина ще умреш някой ден. Може да е скоро, нали? дай Боже, след много време. Да. А, което колко да е много. Налякоят, ако ми каже, брат, тези татуировки са за цял живот. Я дам такъв човек, аз утре моя е смисъл може да е за един ден. Най-много да Най <сък> нагарчат на червиите, брат. Да, и да, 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 точно. Да, да, да че да, остане малко кожа там. <сък> да. Но, да, е ми, мое, да, аз значи го правя това без да искам с а, музика, защото аз там пък изгледам много неща и другото, което е, че при мен има фидбек, защото нали, твой дневник, не знам дали го публикуваш. Не. Обаче аз имам коментари на това е, <laughs> това, е, това е, проблем на дневника. Почнах да се пиша и някакви постове в този стил. Да. А, сега ще експериментирам, нали? Да. Дай да засегнем малко тази тема с коментарите последно. Имаме да. още малко време. Добре. А, това е много силно. Защото ти казваш, че нали, ако четеше коментарите, ще да се... Да ме си... съчитат ребрата. Точно. Yeah. Да. А, има хора, които скрият коментарите, което според yeah. мен също не е файн, защото те могат да бъдат куратор по някакъв добър а... Ами, не имало път, нито на някой да ми каже в коментар, брат, много, стъп и такъв да се откаже. Да, да. От друга страна, смисъл може да съм Джорджано, аз до не, ден. Не, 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 не знам дали не съм, съм например, да, брат. да. Ама <laughs> Джорджано реално е як, брат, защото има толкова много хора, които му се забавляват на това. Това okay. значи, че той е яко, Списал да. дори да е фалшиво и, и не добре измислено за мен. Да. А, ако хората се забавляват, значи има защо да го има. Абсолютно. И, и аз също нали, такова, от някакви такива ас, снобарски чувства избягвам, защото преди бях такъв а, брат, някакви си, някаква чалга, нали, косушата е слушат, кой, кой е слушат аз, нали, тия тъпили са, нали, да. слушат аз. И А сега, нали, вече като съм и по-навътре, и чисто като музикант, ходих, както казах на уроци по пеене, аз виждам защо азис аз е толкова голям, брат. Той може да е. Мега много. много е. Текстовете са текстове на... Сега, някой от тях са текстове, които за, в една определена обстановка са в десетката човек. Смисъл, то няма как да е по-добре по за тази обстановка. Тоест да. има причина този човек да е там, където е. И е. като цяло има причина всички да сме там, където сме. А, и ако не с, човек не е там, където е, трябва да. Къде иска да, да бъде? да, където иска да бъде точно така, трябва да нещо да, да, да настрои фините настройки. Да. Защото посоката ти може да е правилна, намерението да, да се намери от допълнителна да спамеш там, като трябва но идеята е просто да фините настройки да ги направиш така, че да можеш да литнеш. И якото при мен е, че при мен е стана по трудния начин, сравнително, и... <съкълзваме> и единствения порязах скок децено на интерес беше като пуснахме мърдай пак с Криско и с Димчо. Да. Но пак не е бил такъв рязък скок, като една песен и вече имам кариера. Да. Всеки следващ ми увеличаваше аудиторията, всеки обум албум беше крачка на нали, нагоре. Тогава имах леко така възход, после продължих да надграждам, което беше много такова. Примерно както Post Malone а, в началото пусна една песен White Iverson, не знам дали се запозна с Post Еми, тук има първата песен, дето гръмна. Да. И аз бях такъв брат. 90% шанс е този човек да залезе сега. в да. One Hit Wonder, защото песента гръмна. Като панда-панда нали, на да. дизайна. Да, да, да. да, да, да. И, или има някакви 10% шанс той да продължи. И, на, пусна един албум, който беше много силен след това. Нямаше хитове, но беше точно такъв втвърдяващ бетона. И вече след това той, той е в момента една от най големите звезди. Така са прайна. Да. и, и това гледам да ми на мене така водещото нещо. Да. Искам, искам да оставя нещо, нали? Тук в Обума също изследвах, нали? Темата с смъртта, Ехо, Ехо, нали? Как е? Mm -hmm. Че нищо от това, което сега не се случва в общи линии, не, не го измисляме ние. Всичко е се случвало, затова е и е толкова. Как казахме, че е relatable. Не, още не сме го измислили. А, няма, Да, трябва да няма, да, каш, <laughs> <припознаваем>. <laughs> да, че е толкова препознаваем, просто защото той е същите неща, които ние си мислим в момента и намъчат той от хиляда години или там, не го знам, от 2000 години или колко назад, да. той просто през вековете е едно ехо, което стига до тебе да си го купуваш от книжарницата и с такъв брат това обяснява целия ми живот. Велико е. И просто е велико, който не е обръща внимание на Марк Врели към да. себе си mm -hmm. да го направи. И не само той, като цяло, между другото, Крас Петров ми подари книга за стоицизъм и да. то почва от началото, нали, там Сеника и така. Коя книга? Ами, сега ще изволя. История на стоиците. Окей, да, И е супер. Э, някакво, диага, да знам, смисъл, супер странно е на първо време, на второ време с такъв брат, ние сме едни същи му е имали. Едно и е също е. Да. Друго е, но е. Да, да, с нови условия, нали, не е имало TikTok и такова. Да. Дето е, нали, в към себе си говори как не трябва да, да се да различа да и да ние. отнема нали, супер много внимание с книги, а пък ние сега днешно време сме книгите, то това е ти си умен, ако четеш ни. Да. Ние в момента гледам Netflix към дявол, нали? Да, да, да. е още по фотка. Но. да, други форми, но еднакви. То за това Star Wars е толкова велик филм, защото то е сапунена опера с светлин мечове. Смисъл, да. буквално е то, бащата, го, драма. Бащати, Да, точно. Да. И, и, темите са вечни. Да. Не... Заради звъземните да го гледат хората там, или заради космическите кръви. Абсолютно или ефектите да, точно, на тази точно, да. Много силно, между другото, ако някой много бързо иска да влезе в стоиците. Аз не че съм влезъл много дълбоко, но аз ги открих покрай подкаста на Тим Ферис. Знам, Има няколко от епизодите му са чете есета от Сенека. <сък> и писма между Сенека и още някой беше. Се едно им ще Диема, брат. Това да. Е. <laughs> Са се писали. Да, да. да. Uh, много силен. Uh, аз uh, това беше едно от вдъхновенията ми за подкаст. Mm, да. Но, anyway, там много бързо сега, където и да е човек, може да случне и да, да ходи да слуша някакви работи, или yeah. Марка Врели и Штуроти. Uh, Супер силно е. Темата беше нали, за коментарите и за това така нататък, но тя Чай сега Чай за коментарите. Гледам да не коментар... да ми пука брат, защото, защото в началото като почнах да пускам музика имах много тясна фенбаза, които бяха много религиозни такива към мене и, okay. и, да, да, не че някакви християни, че модерно това с християнството, ама да не го... Той е модерно от 2000 години. Това беше добро, ме Той имал само 12 фолора, няма. Но... Коментарите тогава супер много нали, ма имах по с коментара на песен, обаче всички те бяха, о ги оби, не знам с какво. Uh, аз любих. Да, аз се сещам, че имаше някакъв, беше пуснал с някакво колело да продаде или нещо такова и беше това моя снимка и се в описанието пише продавам колело, ама съм с снимка на Боро Първи, защото всички го харесват нещо такова. И бях такъв, нали, смятай. Да, това е още в самото начало. След това а, почна да правя малко по песни, които станаха много по-популярни. Да, и дойде хейт. И дойдоха, дойдоха маса хейтър. хора, за които аз съм третия от Павел Венц Венца, разбираш. Да. Нали, които, за... които, са по-настрани и такова. Да. И както първите коментари не оставих да супер много да ме ма... го замаят, така и втория вид коментари не си на сърце. И, и това мисля, че е най-добрият начин, когато... а аз знам какво е има Ако ме има е кифе, значи е яко за мене. Ако е яко за мене, ще е яко и за другите хора, които мислят като мен. Дерго. И, и то толкова. Няма... Аз... Съ... Значи, преди да дойда, като бях в колата, то се мислих за едно нещо, което искам да кажа. И то е за съветите. Защото съветите са много опасно нещо понякога. Много. И... По едно време си бях казал, ще приемам съвет само от хора, като които искам да бъда, нали, защото първо съвети в коментари в YouTube аз не ги знам въобще все тия хора, може са от всякви, те най-вероятно са всякви, за да пишат коментари в интернет, нали, най-вероятно са един тип, но пак са доста голямо, доста голямо богатство от една хубава китка от всякакви хора. Да, асорти. Ам... Асорти, аз не ги познавам, не приемам съвети от такива хора, първото нещо второто ниво вече е, когато почнах да не приемам съвети от хора, които много уважавам и като които искам да бъда. Това е второто ниво, защото това съм го дал и при за пример. Имаше един бит преди около 6 години, дето много беше скифел И бях такъв, пускам го на моя човек Роската, ето правим музика с него и му казвам, брат, слушай, той е бит, според мен това е хит. И му опускам в колата и той ми е брат, Yeah, no. yeah, yeah. да, е такъв не го усети. Аз бях човек, аз ли съм глух коса, а пък той е музикален, нали? Дай по музикален ми, защото той прави инструментали. И викам, нещо може би аз съм объркал. После след това го пускам на Криско, защото викам, тази песен ще гърме. Трябва да правя с някой, дето фейт. гърме също, да, да. на фит. Пускам да. го и той е такъв, е, брат, този бит, тя да, знам, нещо, няма кеф, само една бас линия, нещо такова ми кажа, там колкото отеща на награда, ми да ми Да, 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 И аз бях такъв брат, нали, ако, ако тогава не си вярвах толкова на самия вкус, ще я кажа, ето Криско, нали, тогава, пък и сега, нали, а, го гледам като пример за мега успешен човек в музика в България, нали, това е много нишово нещо, което в България са пет човека нали, и, и той е някакъв гига успешен, много ги усеща. И викам този човек, не са изкиф на И тогава нали, е второто ниво да можеш и дори хора, като които искаш да си нали, до някаква степен, да кажеш няма значение, аз го усещам и така. Тогава аз повярвах, направих я, вкарах фит и псента направи 15 милиона. И за да ни питат. А, да Буквално той този знай, бит да ми казаха всички, на които го пуснах, дето уважавам мнението, им казаха, дори не са рандом хора, това са хора, ето, да, нали, да, да мнение. Да, да. И те ми казаха, брат, не И аз все пак бях такъв човек. Щом мен ма кефе, би трябвало и да. други хора да харесат. Това беше страхотно. Да, ес. Yes. Аз все пак ще вляза на контра, обаче. Добре, бе, да. Рей Далио. Да. Принципи. Mm -hmm. Той казва нещо от типа на Би радикал е open minded, обаче трябва да си радикално отворен да получаваш критика. Така. Обаче от конкретни хора, на които много им пука за тебе. Така, правилно. Да. Много голям проблем е да се заобиколиш с есменовци, yes по принцип. Да. Аз а, винаги съм ценил хората около мен, точно заради това, че не. М дори и родителите ми никога не са били такива. Ти можеш да направиш всичко, което пожелаеш, нали? Ти си... Аз така правилно грам не мога да рисувам и те ми кажат, че си страхотен художник. и да. Такова майка е от, от малък ма Uh, ми са подиграя, че не мога да съм. И аз не съм знам, че не мога. И... Е, Ама аз наистина не мога. Да, <laughs> не, <съм> къд, разбирам, <laughs> да, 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 И, това е важно, да. Но понякога смисъл и другото е, че аз толкова съм си вкус и стил се изгражда. А, така това нещо не си роден. Нали, да. има някои хора, които имат повече наклонност. Такова, но това нещо се изгражда. И аз а, долу горе, когато те са почнали да такивят песните, които правя, да. долу горе и мене тогава почнаха макивят песни, които правя. Смисъл, до да. допреди това аз виждах много недостатъци. Аз и сега продължавам да виждам. Но тогава буквално си казаха, това май е доста по-яко от каквото правят всички други. Да. Нали, за мен. Да. А, и, и това нещо се изгражда и примерно сега вече имах един период, дето ми беше леко тъпо, че нищо не макев. Примерно такъв съм в България, всички е музика, е супер кринч и съм такъв, ще слушам нали, штатските, защото тук повечето не макевха. Но после се давах сметка, първо, че изляха но, нали, нови работи и всички се подобриха и почнаха да макифят. Да. И другото, че всъщност казаха ми то, аз за това успявам да направя някакви пояки работи, защото имам вкус, който е изграден с 50 песни, деца са били тъпи. Нали? Да. И се е изтекла мръсната вода, калната да. вода, жалко да. на малко да римуваме някакви такива кринж, деца всеки в началото ги прави. Да. И, и вече може да почне да идва някаква по-интересна вода, която не се усеща от такъв вкус. Ти преди малко каза, нали, че трябва да, да, да търсиш. Може да си намерил твоите води, обаче да не гърмиш много, защото не си намерил снеяра. Да, да. След годин го казва това. Uh, create, ship, repeat. Нали? Това ти е. Create, ship. Да. Та създаваш нещо, пускаш го на хората да, и да. после пак. Еми да. И ако хората не, не ги кефи нещо, значи, може би не си направил достатъчно добро нещо за хората. Да. Отиди, прави още по-добри неща. Направи да. по-добро изкуство. Да. Мисля, че тази философия изповядваш ти. Така е. И другото имам предвид, че да. Музиката е много демократично нещо, човек. Особено в днешно време. Да. съ ти опускаш в нета, ако е тъпо, умира, ако е яко, но е прекалено криво и не релетват хората, не се асоциират, да. умира. Асоциират. Да. И затова, нали, аз при малко мисля, че го споменах, според мен аз правя достатъчно различни работи, за да се откроят, но достатъчно близки до хората, че да се препознават в тях. Точно така. Защото ако е някакво супер фантасмагорично, което аз имам така тенденция, понякога не тенденция, така наклонност имам, понякога да правим много такива Отвеяния, <laughs> да ги абстрактни. не решим неща, абстрактни, по-сложни, по, по такова И обикновено гледам да, да се върна и да го направя, защото нещо, за да е яко, не е задължително да е сложно. Точно. И мене а, примерно преди, като, още наистина като се учих в самото начало, бях такъв, брат, Димчо, примерно, каквото и да кажеш звучи яко е, брат. В смисъл той <сък> така е. а, беше такъв, а, любимата ми рима негова беше, а, някой бачка с лопатия, други с банкомати. Такова буквално един ред, брат, описваш цялата държава с целен коментар, хейме газарско, хейме такова и съм такъв, човек как, нали? И, и много често трябва да махаш неща. Да и махаш. нали, като аз не съм фен на минимализма като, като философия, просто защото ми, минимализма пък много ощетява, нали, Точно това е така. и пълското, да. е, няма кеф. Нали, и почва вече, и виждам как и е културно хората почват да ценят по майсторски направени неща, да. но, но понякога работи. Да. Аз в този албум може би съм махал повече, отколко съм слагал. Да. И, и затова е само 10 песни с интрото. Защото да. а, бях за, може би над 20 проекта е. За това за и накрая станаха 9 песни. Да. да. Селекция. Ими да, просто като видя, че бягам от концепцията, или става прекалено сложно, или никой няма да го, нали, то не е целта да е тъпо да го сване всеки. Но целта е просто да е достъпно. Да, защото много често бокс офиса най гледаните филми, не са най-добрите филми. Е, Не са филмите, които печелят оскари. Да. Но не са пък и тия, които ги гледат само ни арт критици. Да, да, да. да. това те 4 часа филма и аз дето са кефа на кино и не мога да ги да, Та, да, да, да. Така М -м. че ето, ти го каза. Ами, нали ти снобарията е във всякакви лица има. Да. Така че понякога такива... И аз, аз не съм кифен на това нещо, човек. Ме, за мен е един от най-големите комплименти и нали, и много се радваме, че музиката ми може да докосне много голяма част от хората. Дали, да. някои песни, сега не говорим за абсолютно всяка, да. но а, ме това много ме радва. Нали, аз даже направо не искам да ме някакви такива хипстери. Не, не хипстери, такива точно някакви... сноби. да, сноби. Той е хипстер вонаби Е такова, да. Примерно, да. да. А, затова, затова са кифе. Мема киф, че хора в пълнагюрещи и хората ма знаят. Разреш, да. се и това значи, че това нещо, което съм направил, е пуснал някъде коренчи и покрай Тя песни, които са да по-клубни или по-такива са за по-широка публика, ще се запали някои младещи, примерно там, или някой, дори някой по-възрастен човек, чувам се, и побелели хора да ми идват по участията. Да. А, ще се, може се запали да му стане интересно да скъя, да чуя, да чуя, да чуя, да чуя, да чуя, да чуя, да Uh, някакъв негов приятел му казал, а е, след като пуснахме Вивалди с ти, който беше само брутален нали, хит на всяка въртяха. И, и такъв, тя, тя, беше точно по същото време с Супер Боро, между другото. Малко, малко, след е това, да. И, и, този казал на, нали, на кумами, на, на кума е, този Боро, за какво пуска такива песни, само не да. какво. И той му каза, каква е, той пусна, нали, сега цял бум, дете е брутален. Тако, а, не съм чул. Е. Това то просто не е сигнал до да тея, защото ти не слушаш такава музика, чу си нали, нещо, което го въртят, го закъсват, защото е такова да. мейнстрим, нали, по-клубно да. звучение. И в дискотеките нали, я въртяха много и такъв сега, то с какво правите? Победе, да. Ако не бяха, ако не беше тая в кавички тъпа защото тя не е тъпа, за да е толкова популярна. Да. А, нямаше, нямаше изобщо хората да слушат и, и другото. Нали. Да. Но аз не правя такова разделение, нали? защото Новия стария съм връщен, Боро да, и новия стария, ста... да, да, и лясковец и бедрум, нали? Да. Нямам такова нещо в главата. Аз просто се кефа на всякакви работи, брат. Нали ти казвам, щом вече и аз почнах да откривам красотата в него преди дето бях такъв сама тема, нали? Да К ли, в ден е за новата ли говориш? За кое? Новата песен на Азис ли? Не, не, не. като цяло, смисъл като цяло да. преди чалката изобщо не ма кефше, а пак сега да. uh, намирам в смисъл, не че с такова да в колата и спускам да, някакъв ръп... кичик. Пла... Пр просто виждам. Да, бе, естествено, много е ясно, че. <laughs> uh, просто виждам. Виждам якото вече. Някакси. Да. нищо не е само яко или тъпо, а пък за специално за заведенията, където те имат участие и за кръчми, за на маса и там каквото правят, нали? Това винаги също ме е било много странно, защото ние с моите приятели, като седим на маса и спускаме и седис, нали? Да. да. но става просто, че има за техния си пазар са перфектното нещо. Да. То, то за това дори чалгата, нали, звучи доста еднакво, защото просто е оптималното нещо за, mm. за, за дадени хора в дадена ситуация. Да, да. Да, да не завършваме, защото С чалка. Да, смисъл, поне да е с гръцко човек, аз с... С гръцко. С -гръцко. По по е, не сега имаме българска версия. Да, да. да. Дай да то въпрос, да е, ти го метнах като дойде а, от моят приятел Илия който също е бил гост тук. Добре. А, дай това да е финалния въпрос. Боро създава музика от малък. Чукито и Боро сега е ли никога така? Може ли да разкаже? Абе, брат, или какво си ми написал? Бе? Голям фен съм от тогава от бъха, бяга и скачам и пясък. Ти Не. каза за бъха, кажи сега за това. Да, аз бъха, като я направихме, мислех, че най-яката песенец съм правил през живота ми такова олтайм хая high тогавашния и надолу, защото тогава му вече отивахме да учим по чужбините с чукито и тогава си казах той беше, нали? Яко беше, свърши и да. това ще е най-яката песен, сме правили. Бъха. И сега Бъха, което е за Болимаха. Да. Варденски. Всеки от върна, а, знае. да. И... И какво кажа? Това е като каза от малък, но е смешно. По участие ми се е случило някакви хора да ми казват, че ма слушат от малък. Аз съм такъв брат, който е на той е такъв по-голям от мен. <laughs> И е така, значи Адам бил още по-малък. <laughs> е, това е добро. <laughs> да. Защото обикновено е признак, нали, че вече постаряваш, нали? Някой, нали, много малък да слуша от малък. Да. Което да. се случва. Да. О, да, да. Имаше едно момиче, което ми каза, че ма от 7 годишна брата, пък така си беше някаква голяма. Приличаш на 20 и нещо. Не е за прокурор, Сега, да, да. Да, била е първа на 17, прът, да. Да, което са е и uh, 10 години. Това е повече от половината и е живот, тя да. слуша... Минало е с, с съществуването на Боро Което е доста майндблоуинг всъщност в Бореало, може би, защото... Първо така буря, почна. Буря. Да, то, то всъщност е Боро просто с френско написано, да. обаче никой българен. Не знае никой всъщност. не го произнася да, в това начин, нали? Да, всички и бюро и не знам какво, просто... No. А затова го сме Реши <laughs> да махнеш френския. Да, и, <laughs> и, и, другото, че Боро Първи беше идеята само за един албум да го когато който скаш Боро Първи. Да, първи албум. И, да. и беше такова, алтере го някакво наго, както кажеш. То не, че го нямах в себе си, се, просто до тогава съм го натискал, пък тогава исках да го изкарам. И викам, мялото, ще сложа на Макс Шоп на Тогава имаше някакво като стигма нали, върху това. В България аутере не само някакви поп. Песни да. имаше. Исках да е тук е трапърски бит, искам да е като фючър на български. Буквално е това си а тук нямаш такова нещо, брат. Да, Даже и мърда бой да. да. И, и, така, яко беше. Яко беше, защото се чувствах новатор и между другото сега с този новия обум също до някаква степен мисля, че Примерно песни като Ехо Ехо, който е Джерси Бит, който е туп, да. туп, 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 Това е Джерси Бит, не? Ну, да, ми такова няма до сега. Даже сега няма казвам една, една доста известна поп звезда, каза, ми писа веднага, че и тя има песен да че излиза с такъв тип бит. Ама е, <рълзване> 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 Също и тия балканските, и Милениал, и това работих с много битмейкери, които не са българи, с сърбин имам, с македонец. Да. <рълзване> Боснияц. Не. Ами. Мръсни балкани. Да. Човек много ти благодаря, че ми гостува, няма да бая повече деца-вика. Деца-вика ще му солдат скоба. Солдатскоба, това е винаги. Да. А, защо са толкова <laughs> дълги подкасти, пак някои хора казват, че са дълги. Остана само да ми подпишеш албума yes. на видео и тук. Да, да. Чакай. Ей, ти, не знам искаш. къде ти скаш. Знаеш какво, обаче филма е, че mm -hmm. не се усетихме, сложихме супер много текст. Да. Всичките текстове ги има насякъде. Не знам дали се вижда. Вижда ли да се? Да. И всъщност няма къде да се подписвам. Да. И си, ами да. където решиш? Ето тук от преди на роклята е единственото място, където може да напиши Аз така се подписвам. Между. А ти така, беше казал в друг подкаст, че е някакви малки пише. <laughs> <laughs> Бачка <laughs> е, давай да се знае, че живота е гарен. А, всъщност не е гарен. Какво общо е Ицо? Какво да казват ли? Христо Ицо, се та, <laughs> да. Ицо ми вика. <laughs> Христо, защото Христо Криец по ек, да? Да, е поел. Да, Христо е поел ако Ицо. Ами, такъв ми е. Чакай. А, ти това ли пишеш, да? Nice. Еми, вече Боро ми написа Христо Бачкай и от тук нататък нямам никакви оправдания да съм мързелив. Така е. И аз. Ти Н представяш сега с какво напрежение има? Много напрежение, седя... ти му починеш. Братка, като седя 5 минути с ръцете в джобовете и почвам да съм гузен. Че предавам феновете. А, аз съм така, имам готова проблем с почивката и, няма и... и... някак. Трябва. Трябва. Ами, виж, аз за това. Това е главната причина да се направя студио, което да е само за записване, да. защото преди записа го в нас и е много гадно, защото не можеш да се абстрахираш четно. Е е не можеш те. да се абстрахираш. В смисъл, лягам да и такъв свика ми сега, може да запишеш след, следващото да ни питат и са на нали, лешот микрофона е там. И съм такъв, не, не, трябва да взема някакво помещение и да си имам отделно работно място и отделно да. като се прибера да се почувам, да съм нали, с съпругата ми, да, да сме си абстрахиране да. да, от всичко друго. Шот. Да. И аз пробвам тук така да правя, ама и вкъщи си бачка на лаптопа и става проблем. Но, anyway. Гледай го като инвестиция, брат. Да. Както а, инвестирането в здраве, с а, спорт и храна и така нататък. Да. Инвестирай е в отношения нали, с хора, което също е да отделя жене по някога, да мързи такова, учен да се видя с приятелите, защото не ще да приятели. И а, другото нещо е това, ли. е така, ще инвестирай е в време с половинката, качен деца с децата, такова, живота, цак, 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 цак. И, но после черепи, то... кожа, статуси остава. Да. Uh, много добър завършък. Yes. Гръмна. Поздравя. Благодаря ти отново. Благодаря на всеки, който е останал да слуша. Шервайте, да. споделяйте Към банкта, да, и... банката, subscribe. и там каквото зависи от коя платформа, да. Но пратете го на Лиля да да чуя как има 31 годишни хора в България, които са много умни и приятни. Въпреки, че нямат коса. Аз. Тоест, имат ама по-малко. Да. Средно. Да. Да. Дуете. <ръв> Супер. <ръв> <Yes>. мерси Боро. Да, Всеки път го казвам, не знам колко хора са го чули, но за мен е феноменално, че някой е останал и е слушал час и половина от нашия разговор. Да, днеска беше с Боро и сигурно е привлякал повече интерес. Не знам кой ще стане. Няма и толкова голямо значение, но съм потресен. Благодаря ти, невероятно е. Радвам се, че остана до край. Дай ми знак, дай ми знак, ако си останал до край и си ти тия думи. Пиши ми някъде, просто е така. Този епизод беше подкрепен от Market Star България. Разбрал си вече, видял си. Надявам се да ти е интересно. Ако имаш обратна връзка, която може да подобри експириенса, Дай ми, ако няма да подобри са не ми я делай. И да я знам, където и да си в момента, ти желая хубава вечер, хубав ден, успех и всичко ще се оправи.